Някои хора казват, че понеже определени църкви или деноминации не подкрепят хаоса, безредието и някои други практики, значи не вярват в силата на Святия Дух. Но аз им отговарям: как така? Аз вярвам в силата на Святия Дух дори повече от теб. Тогава ме питат: как е възможно това? А аз казвам: много лесно ще ти го докажа. Аз нямам нужда да приглушавам осветлението, нямам нужда от фонова музика, нямам нужда да създавам специална атмосфера, за да се случи нещо. Защо? Защото вярвам, че Святия Дух действа тогава, когато сам пожелае. Но ти трябва да манипулираш обстановката, за да изглежда, че нещо се случва. Ако наистина вярваше в силата на Святия Дух, нямаше да разчиташ на музика, на специални светлини, на промяна в гласа си или на емоционални призиви от рода на „затворете очи, излезте отпред“. Всичко това показва, че не разчиташ напълно на силата на Святия Дух, защото всъщност казваш: нека подготвим атмосферата, за да действа Святия Дух. Но в Библията не виждаме това. Апостол Павел не използваше приглушени светлини, не използваше музикален фон. Той просто проповядваше Божието Слово и Святия Дух действаше с сила. Разбира се, че вярваме в силата на Святия Дух, но не в сила, която произвежда хаос, не в сила, която създава безредие и не в сила, която противоречи на свещеното писание. Ние вярваме в сила, която спасява грешници, която преобразява човешките сърца, в сила, която отваря очите на духовно слепите, за да разберат Евангелието, в сила, която възстановява бракове, която възстановява семейства, която превръща прелюбодееца в верен съпруг, която превръща избухливия човек в кротък, която превръща алчния в щедър и която превръща неморалната жена в благочестива и свята. В такава сила вярвам аз. Не в сила, която вдига много шум, докато животът на хората остава непроменен. Много емоции, много викове, много шум, а домовете продължават да бъдат разбити и характерът остава същият, без покаяние и без промяна. Да, вярвам, че Бог може да действа по велик и могъщ начин. Вярвам, че Той ще действа тогава, когато пожелае, както пожелае и където пожелае, защото Той е Бог, Той е суверенен. Не вярвам, че трябва да организираме петък на чудесата, събота на освобождението или четвъртък на изцеленията. Бог не е ограничен от нашите програми. Аз се моля, а Той върши онова, което е според Неговата воля. И вярвам, че за Него няма нищо невъзможно. Не се съмнявам, че Бог ще продължи да ме изненадва, както го е правил и досега. Но нашата задача не е да предизвикваме Божието действие. Нашата задача е да се молим, да се доверяваме, да проповядваме вярно Неговото Слово, а Той ще извърши всичко според своята съвършена воля. Защото през всички тези години съм виждал едно и също. Когато Божието Слово се проповядва вярно, Святия Дух действа с сила.